че Виктор Ети ги фаворизира в този двубой. От титулярния състав отсъства нападателя Крум Бибишков, който феновете на футбола знаят, че е един от основните голмайстори на тима. Причината е наказание заради натрупани жълти картони. Дисциплинарна комисия към БФС го реши. Но сега нека да им дали след тази атака на Черно море ще се получи нещо. Миро Манов. Удар и това е 1-0 в полза на Черно море. Какво начало на този двубой? Още в четвъртата минута на срещата Черно море открива резултата. Ще пробяга абсолютно целият терен на футболистът с номер 86 Марлон Фернандес. Виждате и някакъв танц направиха там.